Чувството е невероятно да играеш пред родна публика. Всеки път, когато изляза, си мисля, че съм подготвена за това, но те отново ме изненадват, отново ме посрещат по един уникален начин и мога да кажа, че е като за първи път всеки следващ път. Имаш така навика да вдигаш публиката на крака и с победите, и с самите съчетания. Сега си подготвила една невероятна програма, благодарение и на новия правилник, който много ти подхожда. В какъв вид и стил ще те видим като актриса, предполагам? Точно така, като актриса. Аз винаги съм обичала да приемам по-различни роли, по-екстравагантни. Отново ще ме видите в една много различна светлина от това, което до сега съм показвала, и надявам се да успея да зарадвам хората с много успехи. Имаш вече много опит. Ти си истински борец и много осъзнат състезател. Какъв съвет би дала както на Стиляна Николова, която след малко ще чуем, така и на новия ансамбъл, пък, който дебютира? Пожелавам им да са спокойни, да успеят докато играят да изолират максимално обстановката и публиката, пък след това да се радват на това, което са свършили на терена като работа и да се насладят на аплодисментите. Много ти благодаря, Боряна. Искрено ти желаем аплодисменти в твоя чест да има многократно в следващите няколко дни. Същото желаем, разбира се, и на Стиляна Николова, която този сезон, мога да ви кажа, че се справя блестящо. Няколко пъти слушахме вече химна в нейна чест, но утре ще бъде различно, в състояние от много висок ранг. Какви емоции преобладават, Стили? Добро утро. В момента бушуват много емоции в мен, много се вълнувам за това състезание, разбира се и отговорно, и се надявам да покажа всичко в най-добрия вид. Какво точно искаш да предизвикаш от зрителите утре с твоята игра? Ами, искам хората да ми се радват и също така и аз да съм удовлетворена, аз и моите треньори, от добре свършената работа. На международния турнир в Гърция, на гран-прито в Марбея, както и на турнира в София миналата седмица, слушахме химна няколко пъти в твоя чест. Колко по-различно би било да го слушаш сега тук в Арена Армеец? Ами, това състезание е по-голям ранг, така че би било много по-приятно и със сигурност ще изпитам огромно удовлетворение, ако слушам химна в моя чест на това състезание. Много ви благодаря, момичета, от сърце ви го желаем. Оставаме ви да тренирате, тъй като няма време, правника е много сложен и знаем колко усилия изисква от ваша страна да се подготвите. А ние продължаваме към вече официалната част. Ще минем през това коридорче, така наречената черна завеса. Тук именно е и пика на вълнението при гимнастичките. Те чакат своите имена да бъдат обявени и да излязат да се представят пред публиката. Минават по този червен килим и след това се отправят към килима. Ние обаче ще се отправим към първото място, което е запазена марка, както знаем, за олимпийските шампионки на България. Две от тях сега са тук, Мадлен Радоканова и Ерика Зафирова. Предполагам, че стъпвайки на този килим, излизайки през черната завеса, сега, днес, без дори да трябва да се съсавате, пак усетихте емоциите. Добро утро на всички зрители. Да, да сме в тази зала е наистина огромно вълнение. Всеки път просто ни връхлитат емоциите от всички световни купи, включително и световното първенство през 2018, и чувството е уникално. Ерика, знам, че няма да изведеш точно каква реакция така предизвика залата днес в теб, но кажи ми какво каза, когато влезе на килима. Ами, че много ми липсва тази зала. Като влязох и аз така, ми се върнаха всички спомени, хубави спомени от тук, и много се надявам момичетата да се наслаждават в къщи, защото Арена Армеец е нашата зала, нашето място, и много се надявам да усетят истински емоцията и да се изкефят на макс. Идва ли ви пак да се качите на почната стълбичка на първото място? Аз се качих, докато ти беше отзад, започнах да махам на въображаемата публика, така че се надявам петък, събота и неделя наистина залата да се напълни и момичетата да усетят и те тази емоция, когато се качат на стълбичката и усетят и видят цялата зала пълна. Ерика, кажи ми какъв съвет би дала ти на вашите наследнички? Знаем колко тежка отговорност имате. Предполагам, че всичко това се върти и в техните съзнания. Но какво би им казала? Ами, първо искам да им кажа, че не е страшно. Напротив, най-хубавата част от спорта е точно изявата на състезание. И когато наистина отиваш да играеш на килима с любов, целият стрес се маха, така че всичко да правят с много любов.
публиката сигурно се усеща и когато те играят любов. Последно, вие имате наблюдения върху новия ансамбъл. В какъв етап на подготовката са и какво очаквате да видите от тях? Със сигурност имат още много работа, но имат и време до европейското, до световното. Така че просто се надявам на това състезание да излязат със самочувствие, да покажат това, което са работили в залата, да се представят по най-добрия начин и да си вземат заслуженото. Пожелавам им огромен успех. Португалската лига стартира по ринг. Гледайте някои от най-големите таланти на континента в първите им стъпки в играта. Зрелищен футбол, предани привърженици, горещи съперничества. Кой ще стане шампион този сезон? Бенфика, Порто или Спортинг? Ще разберем с мачовете от португалското първенство на живо в ефира на Ринг. Надеждите са нови, целите дори по-високи, очакванията ясни. Световната купа по художествена гимнастика в София полага началото на новия път. Ансамбълът на България, Боряна Кален и Стиляна Николова ще мечтаят заедно с вас. Гледайте турнира от 8 до 10 април пряко по Ринг. Ако си един от приключенците, влюбени в Survivor, потопи се в скритите емоции с ексклюзивни преживявания зад кадър на сайта ни. Открий целите епизоди на Voyo и BTV+. И любими моменти в социалните мрежи. Survivor на всички платформи. Следващият мастер-шеф на България можеш да бъдеш точно ти. Всяка победа, всяка загуба и всяка секунда в това кулинарно приключение си заслужава. Не се страхувай и запиши се за кастинг още сега на masterchef.btv.bg. Кухнята те очаква. Когато в края на миналата година Виктория Онопренко и Ирина Дерюгина избират музиката за съчетанието с бухалки, никой не предполага какъв смисъл ще придобие тази композиция. В хита на Мадона към филма «Джеймс Бонд. Не умирай днес» текстът гласи: «Няма да умра днес, не е дошло моето време». Тази музика я подбрахме още преди войната. За съжаление, се оказа толкова подходяща за тази тежка ситуация, в която се озовахме. До вечерта на 23 февруари никой в украинския отбор не предполага, че след една нощ животът на всички ще се промени по ужасяващ начин. 23-го числа бях на тренировка. Върнах се от дома и легнах да спя. През нощта обаче ни се обадиха и ни казаха, че е започнала войната. Включихме телевизията и от новините разбрахме, че Русия е нападнала Украина и е започнала да бомбардира страната ни. Не можех да повярвам. Мислех, че това е някакъв сън. Но не. Реалността е страшна и за съотборничката на Онопренко, 16-годишната Полина Карика, една от най-перспективните млади гимнастички в света. Всичко, което се случва, не може да се опише с думи и не може да се предаде дори чрез видео. Датата 24 февруари 2022 година ще помним завинаги, защото в страната ни влезе Русия и започна война. Страхът от неяснотата е особено силен в първите дни на войната. В първите 5-6 дни заедно с майка ми и баща ми бяхме в мазето на нашата къща. Горе вече не беше безопасно. Нямахме кола, с която да напуснем града. Добре, че имахме запаси от храна. Заради сирените имаше много кратки промеждутъци от време, в които можеше да се тренира. Не повече от 3-4 часа на ден. В
Всеки път тренировките се прекъсваха от бомбардировките и трябваше да се скрием отново в бомбоубежището. Не може да кажем къде точно тренираме, това не е за споделяне, но е на запад, западна Украина. След седмици, прекарани в спринтове между залата и бомбоубежището, щабът на националния отбор взима решение Виктория и Полина, придружени от треньорката им Марина Кардаш, да напуснат страната в посока Италия. Много се страхувах. Когато от всякъде се стреля и около теб се водят боеве, аз бях много изплашена. Беше много тежко. Пресякохме пеша държавната граница в посока Словакия. Там ни взе кола и в продължение на 3 часа пътувахме до Унгария, а оттам със самолет в Италия. Посрещнаха ни много топло, дадоха ни всичко необходимо. Храна, дрехи, в хотела е много хубаво. В Украина обаче остават всички техни близки. Президентът на Украинската федерация Ирина Дерюгина отказва да напусне страната. Иска да е от помощ там. Притеснявам се за моите близки и за моите треньори. Главният ни треньор не е тук с нас. Останаха да помагат на мирните жители, на децата, на всички в нужда. Баща ми, брат ми и моите дядовци се включиха като доброволци към армията. Те отидоха по собствено желание да защитават Украина. Гордея се с тях. Всички мои роднини са в Киев. Много се притеснявам за тях. Не исках да оставя мама и моите приятелки и момичетата от отбора. Всеки път, когато заспивам и се събуждам, всичките ми мисли са насочени само към тях. Така, в страхове и безсънни нощи, единственото спасение за двете момичета остава гимнастиката. Това е любимата ми работа. Тя ме прави изключително щастлива и ме откъсва поне за малко. Винаги си казвам, ще се боря за моята Украина. Тук дойдох да покажа и да разкажа какво е Украина, че тя е непобедима. Ние ще победим. А мечтите им? Мечтите им не са медали, не са олимпийски игри, не са лични успехи, а просто мир, който мнозина считат за даденост. Русия да спре войната и да спре да убива нашите мирни жители, деца, жени. Искам да прегърна всички мои близки и треньори. Безумно много искам знамето на Украина да се вдигне на пиедестал.